Ами очаквам създателите да се представят достойно, защото е публиката в COVID да зарадва не само в COVID на цяла България, да ги зарадваме с финали, с медали и добро поставяне. Това също търпи, което ще бъде максимално европейско. Очакващо да се гъсмете, да си обръзваме за това. Ами да, знала да съм от символа, който е и талисмана. Наистина, дай Боже, той да не донесе това, което наистина символизира Щъркева. Жребия по принцип, ако беше останал такъв какъвто беше, Георги трябваше да бъде в пети кръга, това ще да бъде символ на Бога. Ако беше останал там при лошо време, организационно комитет международно офис се прави пренареждане на помидорите и прави пистови помидори. И по този начин, тъй като той в финала остана втори, но беше с четвърто време от полуфиналите, това не отреди този помидор. Ако той си беше останал в помидора, в който трябваше да стартира, в случай нямаше да има никакъв помидор. Нито и състезание беше да се върши това време. Ами от едно от имената, наистина за да е Георги Божилов. За завоюване на плата имаме още две лодки, тъй като в едната лодка, за една лодка, който сме лека категория, кандидат, имаме 4 състезатели, тъй като все още не е направено контролното състезание, в което ще се включи, тъй като не мога да бъдат контролни екипажи, защото първите двама ще направят тази двойка за покриване на плоти и там ще бъдем. Тяхно лице ще бъдат нашите надежди за покриване на плоти. Също така ще участват и двойка без жени за покриване на плоти, Кристина Бончина и Лиза Мария Костинова. Така че имаме екипажи, но се надявам да оправдаят нашите надежди.